Добре заварил. Те днеска, те тук са от Слугът Седелчев, Рибат Дончо или Андон Качарков, внук на войводата Андон Качарков, човекът, който убива ренегата тиранина, кой как иска може да го нарече, Яне Сандански. Само днеска друг е повода. Повода е, че община Гоце Делчев направила филм за национално герой Гоце Делчев. Името на градът ни също носи името на този революционер, един от видните революционери. Град Гоце Делчев намираме се в момента, в град Гоце Делчев и с теб ще гледаме филм, посветен за Гоце Делчев, спонсориран от нашето кметство. Точно нещо за теб да кажеш. Знаем, че животът е минал по щатите. В твоята семейна памет, какво е станало за твоя ден? Все пак един голем войвода. После един длъбока трага в българската история. Оставал съм с спомените първо на моята баба. Любимецът ти бях, защото носех имената на моя дядо. И имаше едно такова съндъче, там беше униформата на дядо ми, на тавана му беше скрит маузера. И само никой до сега не ми е казал такива топли думи, както моята баба ми казваше Дончо. Никой не може да каже името ми Дончо, както тя го казваше. Защото бях кръсен на моя дядо. 3 братя и една сестра са едната от дъщерите му, която е моя леля, се казва Македонка. Тук на център ни са къщите, Захариева по мъж. Всичките са визмеристи, едни от създателите на Македонска терористическа организация. За моя чичо е сниман филма Пелене. Какво да кажем за дядо ми? Дядо ми от Ореховец, 1888 година роден, от видно семейство. Качарков, оттам идва фамилията Качарков, това не е турска фамилия, поради причината, че моят прадядо се занимава с контрабанда на тютюн. Да, понеже от тук прохода. Да, контрабанда на тютюн. И имало охранители, които турците го хващат телохранителите. Дядо ми избягва, прадядо ми избягва. Оттам бият телохранителите, обаче по някакъв начин се откупват. Прадядо ми взима една кисийка с тютюн, слага пендолири да откупи момчетата. Той не знае, че са избягали по този начин. И те фащат дядо ми, взимат пендолирите, взимат тютюна, прадядо ми, извинявам се, и го удрят тоягите. Леко на времето медицината, знаеш каква е. Сагнешки кожи, почива и оттам дядо ми вече става на негово място млад войвода. Точно четник. Не е войвода, а четник. Става известен на 18 години, когато влиза в четата на Стоян Филипов. Гоце Делчев, или така наречен Невротоп, са едни от многостатните фамилии. Всички са от Егейска Македония, които идват тук в така нареченото Черноморието и идват в Гоце Делчев и тогавашния Невротоп. Това са Стоян Филипов, Молчанков. И моят дядо отива в редовете при войводата, един от голямите войводи, един велик българин, Стоян Филипов. По нареждане на Централния комитет на организацията за убийството на Яне Сандански. Някой много така в някои медии му обвиняват и като е то убиец, дядо му убил Яне Сандански. Не бе, дядо ми, да, е физически убиец, но малко почетете история, защо убит Яне Сандански и кой издава присъдата. Присъдата издава организацията и не за когото да е, а това се прави с подписи и така нататък. И това е Тодор Александров, един от тях. Да, даже му е трябва смъртта присъда. Първият етап, който се извършва на Яне Сандански е от Таня Войвода. Убива телохранителите, ранява Сандански, неуспешно и така нататък. Даже Таня Войвода после взима участие в охраната на Христо Матов, тъй като Яне Сандански иска да убие един от
идеолозите на организацията и Таня Войвода моментално се взема за охраната на Христо Матов. Така, по нареждането на Върховния комитет на ВМРО се дава не на моят дядо, а на Стоян Филипов да си избере някой от отчетата, които извършат да извършат този акт в изпълнението на присъдата. Дядо ми е млад, пъргав, здрав човек, много точен стрелец и избира един от хората да е дядо. Сега аз имам цялата документация от хората и така нататък. Вкъщи някой път мога да ти покажа. Били са 3 човека плюс Стоян Филипов. Ама че Яне Сандански паднал от коня, че си чупал крака, това са всичко поморески и така нататък. Да, убива го дядо ми. След убийството на Яне Сандански, тук започва моят дядо вече да се доказал се. Да израства в организацията. И доказал се четник, израства в организацията и става драмски и севски околийски войвода. Моят дядо е един от хората, може би първия, го доказвам с чест и достоинство, за освобождаването на град Петрич, Свети Врач, с 800 четници и полиция. Моят дядо тръгва, знаете, там няма говорим, 25-та година са бита там за едно куче в Гърция. Това е 100 години сега се прави, следващата седмица става 100 години от така наречената война на организацията с Гърция. Така че нека да проверят, да видят, че моят дядо е един от хората с най-много присъстващи. 800 човека, полиция плюс четници за освобождаването на Свети Врач, град Петрич. И така тръгнахме за миналото, а говорим, знам, аз поне знам, а на другите не знам за трагичната съдба и как действат след 45-та са българските национални герои. По нареждане на Иван Михайлов, когато идват немците в град Невротоп, от тук се започва фронтът Метакса. Германците тръгват от тук за фронта Метакса. В биографията му пише на дядо ми следното, че по нареждане на Иван Михайлов, той е назначен като войвода на разузнавателна чета по нареждането на немски офицер. Не го знае името, но го имаме записано, да се подчинява на този немски офицер, отива до фронта Метакса и описва където могат да минат с коли, танкове и така нататък. Да, и се водят сражения с гърците и после моят дядо ги съпровожда немската армия до Метакса, нали, по пътищата и така нататък, защото той е и там роден в Егейска Македония. И тъй като идват другарите, освободители, живеем на центъра на град Гоце Делчев, точно на центъра на град Гоце Делчев, при етажна къща с магазини и така нататък. И естествено, те прошници имат мерак да вземат къщата, да му вземат имота и го убиват без съд и причина, като в делото е записано, че ако някога бъде хванат дядо ми, да бъде убит и конфискуване на 400 милиона лева, той ги няма тия пари, но те пишат максимум да бъдат конфискувани, че е един от виновниците за въвличане на България срещу съюзническите ни народи. Моят дядо де-факто е един от хората, които тласка България към хитлеристка Германия. Да, они след това трагичният край изкарват се без присъда, они се разстреляли. Моят дядо е убит на 9 септември, идват партизаните или така наречените освободители. Моят дядо е убит на 15 октомври 1944 година, а смъртната му присъда е на 15 март 1945 година. И благодарение на един... Историята ми е дълга, човек. Просълзявам се, когато говоря от гняв. Просто не мога да забравя моите родители, моята баба,
живели са много тежък живот. От 4-ти клас са ми показвали, така и са ми казвали, Михайловиско куче е фашист. И целта ми беше да избягам в Америка. Това ми беше Животът ти минал точно да избягам. Последните няколко години, 2-3 години се прибра. 2 години и Също можем да говорим и за патриотичната организация МПО. Ти знаеш какво беше на времето МПО, какво стана днес МПО. Няколко думи, стварно искам да няма ги, когато... Кое е мнение? Значи, първо отида при Иван Михайлов, моята леля, македонка Захарева, и ние сме хората, които... Едни от хората, които спонсорираме неговите тонове, 3 тома. Те са 4, но 30 тома сме ги спонсорили и то в повечето случаи моята леля. Пръв избягва моят прочет Божидар Захари. Се среща с Иван Михайлов. Оттам той отива в Канада, а пък аз от Италия се минавам за Америка. Там вече ме посрещнаха лека им пръс на хората, които мога да говоря. Това са Георги и Пандо Младенов от село Мусонище. Това са хората, които 99% поддържаха МПО-то в Канада и същевременно охраната и спонсорирането на Иван Михайлов. Всичко, които документи съхраняваха и така нататък, това се дължи на Георги и Пандо Младенов. Но да не изпуснем един такъв мъж, който на 200 метра му е къщата и библиотеката, това е Гаджев. Иван Гаджев, ветеринарен лекар, който избягва границата, среща с МПО и там прави клиника, става много богат човек и също сърцат българин. Всичките документи ги събира, всяка една среща, материали, снимки и в момента... Знам, че днес има музей тук в Гоцедело. Да, но мисля, че първо македонците искаха да го купят. По-точно сърбите за 2 милиона евро, но отказа човекът, Сартат отказа. Българите се колебаят, но мисля, че в момента това е в процес на купуване на библиотеката, за да остане за веки веков в България и да се знаят какви са били твоите и моите деди. Да. Ами кога стигнахме на днешно време, как да не запазим темата между днешните отношения между Македония и България? Или да съм по-коректен, Република Северна Македония и България? Човек, аз съм закърнен с македонските песни. Разбираш? Няма... България, Македония е лютата розата на нашата страна. Фолклор, песни, но македонските песни са тъжни, за горбет, за раздяли и така нататък. Знаеш, няма да говорим тук, че се освобождаваме последни, какъв терор е имало след освобождението на България, как се казва, като независима държава. Знаем, няма да говорим за Георги Димитров, Димитър Благоев и така нататък, как на превръщат в македонци. Да, това пращане по затворите. Това последствия, които не може да пращане по затворите, измъчване на народа. От едната страна бягат хората от Егейска Македония, от другата страна от Вардарска Македония. Стига чак до Вардарс. Да се върнем на днешно време. Ти следиш целите идеите на Илинден. Какво ще кажеш? Ще постигнем ли нещо от това, което више да го говорим? Стараем се. 21 век всеки има, как се казва, телефон, интернет, Viber, WhatsApp и Google, може да прочете. Всичко може да се говори. Да, ние нямаме претенции към Македония, но няма да дадем и сантиметър от нашата българска земя. Нека се чувстват македонци, но да не забравят, че корените им са български. Както казал Тодор Александров, ако някой ми каже, че не съм македонец, ще му отреже езика. А ако някой ми каже, че не съм българин, ще му реже главата.
Вадончо, благодаря ти. Няма нищо. И сега не Драго ме да остава се видим още един единствено да изгледаме филма, който Естествено, предстои. ще го гледам. Благодаря ти, Вадончо.